Здравейте, хорица! Една нората в мен се къпи и мисля да й направя нещо много жестоко, с което мисля, че ще получи много добре, ако стане. Ако не стане, кот стане. Ай, почвам. Ето как ги улепя на вратата. Надявам се да се върши. Май спряха тока. Моля? Май спряха тока. Лъжиш. Уили! Какво си направил? Оля ще убива? Нищо не съм Какво правиш, бе? Ужас. Айде, идвай. Как да изляза? Как от банята, как? Ти нормален? Ти нормален ли си? Ти добре ли си? Добре ли? Ти добре ли си, бе? Нормално ли се развиваш? Мамо! Кажи здравей сега ти на Фейсбук. Ти няма да ходи във Фейсбук. Ти добре ли си? Ще ходи. В никакъв случай няма ходи. Ти не си гола, кота бърка. Не съм, ама... Ай, чао.